модел е 230S, 111 купе. Най-интересното за него е, че не е пребоядисван на оригинални 39 000 км. Колата е в отлично техническо и всякакво състояние. Latvia 1968 model, from injection. Came from Italy, we bought it from Italy. It was a very nice house in Pompa Lake. The owner was old. With a terrific view. Exactly. It's a model in 1967. The owner, Dimitris Barbakias, from Kharkiv, one island, Evia Island, very far from Sofia. Fantastic. I'm driving a dream my youngness years, which has turned to true. Wow, you're blessed. It's a Healy, a big Healy from 1960, and I'm very happy to be here. Driven the car from Thessaloniki to Sofia. It's a Jaguar XK140 MCR. It's a world winner 1954 to 1956 in Le Mans. Това е Porsche модел 912, 1600 кубически сантиметра, 105 конски сили. Ами това, както и преди малко мина един подарък, Карманджия, 65 на базата на Volkswagen. Публиката не вижда един уникален автомобил, който е също в нашата колекция и се намира вътре в духата. Вече стои една седмица, това е Renault Alpina 110, с което един Чубриков с този модел, не точно с това, е взел две първи места на Chicago. Тя е също част от нашата колекция. MG 65. MG кубика, уникален. X-Gas 140, произведен реплика 55 година на състезателен мотор 264. Cadillac Fleetwood, 61 година. Най-скъпата. Всичко електрическо в него. Колата е произведена в 1971 година. Модел Спидстър на алуминиево тръбно шасие. Има 2200 кубика Porsche мотор, 6 скорости. Спирачните системи са Porsche. Максимална мощност 218 коня при 542 кг тежина. Ускорение 5.1 от 0 до 100. Колата е произведена в 1969 година. Моделът 280 SE купе автоматик. От нея са произведени 3224 тройки. Това е 2216-та и вози страхотно. Това е ЗИС 110 бензина. Данните техническите са същите. Това е Porsche 356 BT6, внесен от Америка, напълно реставриран от нас. Колата говори сама за себе си. Това е едно Bentley Type R, 54 година производство, редови 6 цилиндри мотор, 4600 кубика, 140 мили. This car is a Mercedes produced by 1968. It used to be a very common car for the upper and middle class people by the end of the 60s or beginning of the 70s. It was recently 4 years ago restored, and the color is the original Mercedes. It's a 1939 MG. It was raced in England before the war. I've had it for 45 years. 45 years. How do you preserve it in this? It's been rebuilt over the years. Ами това е Mercedes Puma 6 от автомобил.